При мен са доцент Мира Радева и Даниел Стефанов, политически наблюдатели, които каним периодично, за да анализираме случващото се на политическия терен. Няма как обаче в такъв тъжен ден да не започнем именно с загубата на третия поред патриарх на България. Няколко думи като начало. Между другото, пак ще се повторя за трети път точно днес. В едно от видеата, в които разказваме за личността на патриарх Неофит, се чуха неговите думи и съм си ги записала тук и моля всеки един гост да ги коментира. Единството се постига много трудно, но то е ценно в нашия живот. Това съвършенство, което всеки на практика да ползва, тук вече перафразирам, за да гради смислено около себе си. Ами, аз като русенец чувствам ли се на голяма загуба, защото имам живи спомени, когато патриарха всъщност беше руснски митрополит. 18 години, да, всъщност. Как това промени много от нещата в града. По негово време мисля, че започна това общо празнуване на празниците между католици, православни и арменци, което и до ден днешен се случва в града. И това беше нещо много символно, което наистина така създава съвсем друг облик на всеки един празниците в града. Доцент Радева? Светъл път на душата му, да кажем. И дано в не само Българската православна църква, но и цялото ни публично пространство да се зарази от неговата идея за единство и за смирение. Защото това, което ни пречи в съвременния свят и което, ако се замислим, идва от ренесансовата епоха, е едно тържество на егото. Едно тържество на индивидуалността, на индивидуалните качества на човека. Тогава, като повратна точка в историята, това е много важен преход и подготовка за цялото буржуазно развитие. Днес обаче, понеже индивидуалността и егоизмът, извеждането на индивида на преден план толкова тържествува и като че ли е завладяло позиции във всички сфери на публичния живот, е необходимо да се върнем към смирението. Защото всички сме много преходни и много крехки. И всъщност сме силни като общност. Имаме различна сила като общност. И много ми се иска, понеже знам, че има напрежение в православната църква, напрежение от дълго време, които той доста ефективно е потушавал. И сега наскоро пак го видяхме качества, в контекста на Сливенската епархия, да, изборите там. Дано всички да видят неговите послания за единство и за смирение. Тези послания правят плавен преход към политическата обстановка в момента. Тези послания могат ли да бъдат релевантни и за политиците? В момента се намираме в... Не искам, разбира се, по никакъв начин да звучи грозно, защото в един случай говорим за духовенство, за висше присъствие на всеки един от нас като отделен човек, отделна индивидуалност, носейки ценности, морал, етика. Но можем ли да търсим единството, за което говори патриарх Неофит, в смисъла на политиката? Ами да ви кажа честно, не съм сигурен, но от друга страна наистина имаме нужда от известно смирение в политическия живот. Имаме нужда, може би, от известно обръщане към принципи и ценности, защото впечатлението, което наистина оставя политиката в последните няколко години със сигурност, а и преди, е за едно надлъгване, една много къса игра, в която наистина няма място за ценности, няма място дори за обществен интерес много често. И това са неща, които все повече правят впечатление и съм сигурен, че те са в основата на това все по-малко хора да гласуват и да участват в политиката. Има ли промяна в политическата комуникация в момента между политическите формации, ако вече започнем да влизаме лека по лека в конкретиката и на фазата, в която се намираме преговори, очакване за ротация и правителство и същевременно сценария, който си е на масата за предсрочни избори?
Хареса ми израза къса игра. Аз бих добавила политическа арогантност. Но пък от друга страна признавам, Лора, че като че ли последната седмица ни носи някакъв полъх на надежда и като че ли малко обраност започна едно леко оттегляне на поне на крещендото в гласовете. Имаш ли нужда от това? Абсолютно. Според мен винаги има нужда. Винаги има нужда. Егото, казах го и в началото, ако можем да го дръпнем назад и ако можем малко да се смирим, със сигурност ще си помогнем много. Всеки един, там където е, в работата си, в конкретното място. Идеята сам съм, други няма, никога не е помагало на обществото и в крайна сметка винаги е водил до много тежки конфликти и много тежки загуби. И сега го виждаме така. Напоследък си мисля, че има една видима слабост на демократичните ценности, които в крайна сметка поставят на преден план диалога, смирението, отстъпването в името на някакъв общ интерес. Обаче се оказва, че на този фон, в който ние сме повече или по-малко приели идеята, че всичко ще се решава на масата на преговорите, казвам го като един човек, който е лелеял демокрацията, който е мечтаял за тия времена, които имат нашите млади хора, да могат свободно да пътуват, да могат свободно да се чувстват равни на останалия свят, да могат да работят където и каквото си поискат. Но виждаме, че тази политика, която е на толерантност, на приемане, на отвореност към света, която е в ценностите на демокрацията, тя се оказва доста слаба на фона на едни агресивни лидери от типа на Путин, който казва, аз сега пък със сила ще ви покажа какво ще се случи. И какво се получава, че ние изведнъж нямаме други средства отново с война, с оръжие да защитаваме ценностите си, което само по себе си, замисли се, чисто смислово, това е излизане извън рамките на демократичните ценности. Пак със сила се опитваме да наложим. И се замислих и върху следното. Много е обвинявани САЩ. Нали, за това, че световен жандарм, че се опитват със сила да налагат ценности. Но виждаме, че пък ако това го няма, се оказваме и ние доста беззащитни. И виждаме, че светът е едно непрекъсната битка и едно противоречие. И друг път съм го казвала, демокрацията не е състояние. Тя е път. Тя е наистина желание да вървиш към нещо по-добро, пък било то и илюзорно. Понеже заговорихме за смирението, в някакъв момент, докато говореше доцент Радева, колегите пуснаха кадрите от консултациите при президента. Искам да отделим време и за поведението на президента в тези разговори с всички политически формации от 49-я парламент. Там забелязахте ли промяна на тона, обиране, смирение? Между другото, няколко пъти президента Радев запита директно, имате ли нужда от повече време? Утре ще бъде връчен първия мандат на ГЕРБ СДС. Може би има някакъв такъв момент, но тук трябва да се... И дали е смирение или е ход, който да го опази, не атакуван? Подозирам, че не иска да бъде обвиняван. А за това, да, че не им дава време. Но вижте, трябва да се дадем сметка, че позицията на президента, серия, която не е еднодневна, тя е доста вече последователна позиция, да не иска да има правителство избрано от парламента, да е в опозиция на това, на повечето политически партии, които са в парламента, практически направи тези консултации абсолютно безсмислени. Той изпразни един от основните инструменти на президентската институция от съдържание и от смисъл. Защото служете от едната страна онези консултации, когато Петър Стоянов, да кажем, убеди БСП да не пристъпва към създаване на правителството с техния мандат. И вижте тези. Какъв е смисъла и какво значение за историята на България имаха онези консултации и какво могат да имат тези. И затова вината е само на този, който заема тази длъжност в момента. Това можеше да изглежда по съвсем различен начин, ако президента имаше други позиции през последните години.
Доцент Радева иска да добави. Да, исках да добавя не само Петър Стоянов, разбира се, прекрасен пример, и тук абсолютно подкрепям колегата, ами Първанов. Първанов се смяташе за автора на Тройната коалиция, защото в крайна сметка той положи много усилия, изключителни усилия да има правителство, избрано от парламента. Сега, моето лично мнение е, че Румен Радев, още от първия момент, когато влезе в тази роля, вероятно, защото е военен, има такава предистория, защото е генерал, защото е свикнал с принципите на армията на едино начали, той не прие да бъде някакси умиротворител, консенсусна фигура, търсеща решения, смиряваща позициите, защото много ни хареса този термин смирение. Той от самото начало даваше заявка, че тази конструкция на президентската роля не му е по вкуса, не му е по размера. Той от самото начало искаше да бъде с по-активна роля именно в изпълнителната власт. И в крайна сметка той го постигна. Той го постигна. Разбира се, и благодарение на грешки на другите политически актьори. За съжаление го постигна, но за сметка на много неща, които са част от обществения интерес. Точно така, да. Защото в крайна сметка ние стигнахме в една поредица от напълно безсмислени избори, които само доказваха на хората, че парламента не е онази институция, която може да им гарантира стабилност и спокойствие. И че изчезна стабилността и спокойствието и намаля броя на гласуващите, намаля доверието не просто в президента, а в абсолютно всички институции. Понеже сме на финала на нашия разговор от президентството, връщам ви отново в парламента и съответно с поглед към Министерския съвет, към изпълнителната власт. Каква е прогнозата ви? Ще стигнем ли до ротация с оглед всичко това, което се каза или по-скоро не се казва, защото са изключително обрани в изявленията си политиците за преговорите? Вчера чухме от Борисов, че е оптимист, че преговорите вървят. Атанас Атанасов даде още малко информация, че са стигнали вече до кадровия състав, т.е. върви се в тази посока. Каква е прогнозата ви? Повтарям за нашите зрители. Утре се връчва първия мандат от президента Румен Радев на най-голямата формация, в 49-я парламент. Това е ГЕРБ СДС. Те трябва да излучат Мария Габриел като премиер. Тя води в момента преговорите. Ами вижте, не събраха се много проблеми. Първият проблем е, че всъщност това управление беше, създаваше самата конструкция, не отразяваше реалността и през цялото време в нея имаше напрежение. Вторият проблем според мен беше, че нямаше никакъв основополагащ документ, който да дава някакви процедури, с които да се взема решение. И третия проблем е, че министрите, голяма част от тях, до последно не разбраха, че те нямат мнозинство, а трябва това мнозинство да го събират от партиите, които го съставляват. Някакъв друг тип отчетност. Сега, всичко това се изля като едно огромно напрежение между двете коалиции, които формират основната част от мнозинството. И ще трябва определено тишина и по-спокойни разговори, за да може всичко това, което беше пропуснато и което не беше направено в последната една година от последните избори, всъщност да бъде направено в рамките на една седмица. Най-вероятно някакъв тип коалиционно споразумение, процедури за вземане на решение, хора, които да са наясно, че парламента не е длъжен да гласува каквото те искат, а те трябва да убеждават различните парламентарни групи в идеите си. Това е друг тип демокрация, която ние явно тепърва трябва да научим стъпка по стъпка. Финални думи. Аз се присъединявам и бих искала да кажа, че в момента, ако се пристъпи към нови избори, това допълнително ще разруши доверието в демократичните институции. Не смятам, че в момента, който и да било от политическите актьори, включително президента Румен Радев, има интерес от съчетаване на европейските избори с парламентарните. Така че оставам оптимист за ротацията
И ако ми позволиш, Лора, да изляза от извън тази тема, понеже аз след обяд пътувам за Благоевград, бих искала да поканя твоите зрители на нашата среща в регионална библиотека Димитър Талев от 15:30. Входът е свободен и много-много ще се радвам да се видя с хора, които обичат литература и музика. Най-приятната среща да имаш след обед в Благоевград, пожелавам. Благодаря ви, мили хора, за това, че бяхте тук. Отделихте от времето си точно на този ден да направим този по-различен анализ. Това беше един малко по-различен анализ и по отношение на тъгата в този ден, наистина. Много се надявам, защото наистина през последно време, като че ли всички експерти говорят почти едно и също, обаче то е много различно от това, което виждаме, за жалост, като политическа практика. Благодаря ви още веднъж. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме. Бъдете с нас до 12.